Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие гледате България в 60 минути. Едно предаване за историите около нас. А ние имаме безпогрешен детектор за тях. Надушваме ги, улавяме ги, надяваме им една примка и ви ги доставяме. Говоря в първо лице множествено число, но истината е, че заслугата е на тях, нашите репортери в цяла България, които ще видите след малко, които бдят, които нищо не пропускат, които са будни, цветни и колоритни. Така че, останете с нас. И преди да видите нашите репортери, ред е на картата. Стана си традиция да виждаме България в перфектната й форма и очертания. Ето я и нея. Няма я. Ето я и нея. Втори път. А ето и точките, до които ще стигне дългата ръка на БНТ днес. Пловдив, Русе, Варна, Благоевград и още. Ето ги репортерите ни в тези точки. Здравейте, готови ли сте? Ехо! Да, здравейте. Да. Какво ги питам? Дали са готови? Все едно ще участват в маратон. Но то си е своеобразен маратон, така че старт! Първо работата, после удоволствието, казал народът. Аз го перефразирам. Първо актуалното, после забавното. И така, първата тема е разпространението на COVID-19 в училище. Новата учебна година започна бурно. Без тържества, но с протести срещу маските и изолаторите в училище. Още през първата учебна седмица станахме свидетели на случаи на новозаразени ученици. В момента всяко училище има отговорник, който следи да няма струпване на деца в коридорите. Най-ефективните мерки си остават дезинфекция и дистанция, разбира се. Какво ще се прави? Десислава Малинова ще ни разведе из едно училище в Благоевград. Деси, здравей! Здравей, Мариана! Аз се намирам в 7-мо средно училище Кузман Шапкарев в Благоевград и веднага започвам с допълнителните мерки, които са предприели в това училище. Освен, че стриктно се следи за дистанцията, дезинфекцията, има допълнително поставени диспенсери за сапуни и дезинфектанти. Учителите задължително, както през междучасието и в коридорите, така и по време на учебния процес, носят ето такива шлемове. Имат право всъщност на избор дали да носят такъв шлем или да бъдат с маска, съобразно учебния процес, доколко им е удобно и удачно, но задължително са с такъв предпазен уред. Предпазна маска или шлем. Учениците пък в междучасията задължително са с предпазни маски, но какви още задължителни неща са въведени и какви предпазни средства са взели, ще ни разкаже директорът на училището Лилия Стоянова. Здравейте! Здравейте на вас и зрителите. Бих искала съвсем в кратко да кажа, че не само в нашето училище. Смятам, че всички български директори просто са герои на детски градини или на училища. Ние положихме максимални усилия, за да се обезпечи средата с всички средства за сигурност. Като започнете от дезинфектанти, УВ лампи, зони за движение на учениците, така че те да бъдат максимално отдалечени и да не се допуска среща на един етаж с друг етаж. В нашето училище отворихме всички входове и изходи, като разбира се направихме нова организация на охраната. Двамата служители по охрана са на двата входа, като хигиенистките също поеха задължението да през две седмици им спада по един ден да дежурят на един от входовете. Най-важно за мене като ръководител е другата организация, защото сякаш се преекспонираха мерките за сигурност и родителите изпаднаха в една паника, че местата в училище или детски градини са опасните места. Нищо подобно. Смятам, че ако всяка друга организация или институция направи тези мерки, които ние в училище сме взели, то тогава районите ще бъдат много по-безопасни. Да покажем сега какви са допълнителните мерки. Всъщност няколко стаи, които са обособили. Това са 7 на брой стаи допълнителни, които са направени, така че да има по-голяма дистанция при учениците. Да, първо, че обособихме 7 допълнителни стаи. На второ място искам да кажа, че това не се случи за един ден. Ние започнахме този ремонт от април месец, когато знаехме вече, че на септември може евентуално да продължи това дистанционно обучение. Всъщност, докато си
говориме. Всъщност, докато си говорим, нашия оператор Иван Терзиев ще показва и може би, ако успее да покаже, и зоните, които са надолу по стълбището. Да, те са с различен цвят обособени. Първият етаж са с зелените стрелки за малките ученици от първи клас. Втори етаж са за вторите класове с жълти и червени за трети етаж и сини за четвъртия. Най-важно обаче за успокоение на родителите, че ние сме обезпечили 10 класни стаи с уеб-камери. Ако се наложи детенце да бъде заразено или да бъде дете с сериозни здравословни проблеми, да бъде обучавано от вкъщи или в електронна среда, присъствено в електронна среда. Тоест имате готовност, имат седмо средно училище, има готовност и за дистанционно обучение, ако се наложи. А за финал искам да покажа и стаята, която се води като изолатор. Ако се наложи или има дете с симптоми, то ще бъде поставено тук, докато дойдат неговите родители да си го приберат. Така че да не бъде в контакт с останалите от съображение за сигурност. Деси, благодаря ти, много образно и много добре пресъздаде мерките и обстановката, която очевидно училищните власти са взели всички необходими мерки, мобилизирали са силите си и правят каквото е нужно. Но аз продължавам да се чудя какво ще стане след месец-два, когато всички започнат да кашлят, да кихат, да имат хреми. А тогава да не се окаже, че над 50% от децата ще трябва да бъдат изолирани и да чакат своите родители да ги приберат от вкъщи. И учителката, просто имам предвид, че няма как да се разграничат симптомите на обикновен грип и на коронавирус, поне в началната им фаза. И учителка от начално училище Васил Левски във Варна е с положителен тест. Тя е класна на 4-ти А, който съответно е под карантина. Както и още един клас, с когото 4-ти А са били в контакт. Всички те ще се обучават дистанционно. Сградата на училището във Варна е дезинфекцирана и според изискванията ще остане затворена 48 часа. Заразената с COVID-19 учителка е имала контакт с децата два дни, на 15 и 16 септември. Ден по-късно се почувствала зле и си направила PCR-тест, който се оказал положителен. Учителката е клас е ръководител на 4-ти А клас. Но този 4-ти А клас след обяд в целодневната организация е заедно с 4-ти Г клас в сборна група. И затова, спазвайки правилата и насоките, подадени от Министерството на здравеопазването и Министерството на образованието, ние карантинирахме двете паралелки. От училището заявиха, че са изпълнили всички хигиенни мерки, свързани с коронавируса. Проведен е инструктаж с учениците и с преподавателите още в първия учебен ден. Първо, дезинфекция. Второ, всички ще бъдат с маски, мерене на температура и на разстояние се седи да няма такова сближаване, но в училище е малко трудно това се осъществява. Случи се, за съжаление, много скоро и някои родители така реагират негативно, но всичко правим в името на здравето и живота на нашите ученици. Повечето от родителите приемат спокойно информацията за заразената с коронавирус учителка. Мен лично, като родител на третокласник в това училище, не ме е разтревожила новината, по простата причина, че ученето в една онлайн среда миналата година беше успешно за нашите ученици. Стартирахме пак със същата платформа, така че според мен няма да има абсолютно никакъв проблем. Катерина Иванова е категорична, че взетите мерки в училището гарантират сигурността на децата. Организирано е абсолютно всичко. Децата влизат в различно време в училището, съответно и междучасията им са по различно време, от различни входове влизат. Има поставени дезинфектанти навсякъде. Също и училището се дезинфекцира. Външни хора не са допускани вътре. Не смятам, че трябва повече да се стресират учениците и учителите. Идеята е просто да бъдат спазени изискванията, да има ред, който да бъде спазван, за да може максимално съответно да се запазят здравето на учениците, учителите и съответно и на нас, родителите.
Списъци на всички деца, които са били в контакт с заразената учителка, са изпратени на здравната инспекция във Варна и към националната система за COVID-19. Учениците от 4 А и 4 Г клас са под карантина, но не и родителите им. Всички останали деца ще се върнат в класните стаи в сряда. Във Варна с положителен тест за COVID-19 е и шестокласник от училище Ангел Кънчев и сестра му, която учи в 4-та езикова гимназия. Децата са се заразили в семейството. Инфектиран с коронавирус ученик има и в 5-та езикова гимназия Йоан Екзърх. Докато са под карантина, контактните ученици ще се обучават дистанционно. И още един клас премина на дистанционно обучение заради регистриран положителен тест на ученик. Адресът е Пазарджик. Дни след откриването на новата учебна година, 14-годишно момче от математическата гимназия Константин Величков е дал положителна проба за COVID-19. Деветокласникът си е у дома. Заради заболяването на ученика, неговите съученици от 9-ти Б клас на гимназията ще бъдат поставени под карантина за 14 дни. През този период те ще преминат на дистанционна форма на обучение. Ми се обадиха по служебния телефон от РЗИ и те ме уведомиха, че имаме ученик, който е дал положителна проба за коронавирус. И съответно класа ще го поставят в домашна изолация. Заради случая с заразения ученик в математическата гимназия са предприели още по-строги противоепидемични мерки, а пропускателният режим се следи от дежурни учители. В кабинета, в който учат децата от 9-ти Б клас, е направена пълна дезинфекция. Той ще остане заключен 14 дни. От здравната инспекция в Пазарджик съобщиха, че детето е изследвано за COVID-19, след като не се е почувствало добре на 16 септември. Детето има контакт с близък роднина, който се оказа също 2 дни преди това положителен на COVID-19. Детето е било на 15 септември на училище, след което повишава температура и по този повод ни се обадиха и ние отидохме да вземем проба на детето, която в петък вечерта ни съобщиха от УНИХОСПИТАЛ, че е положително. Освен момчето с коронавируса и баща му, който е дал положителен резултат ден по-рано, както и баба му. Нито един от съучениците на деветокласника не са изследвани, тъй като нямат симптоми на заразата, съобщиха от учебното заведение. Ако се наложи тестване, то ще е безплатно. Разходите по PCR-тестовете ще бъдат поети от здравната каса. А една паралелка в математическата гимназия в Русе вече 4-ти ден учи в електронна среда. Това се наложи заради положителен тест на момче от 11-ти клас. Влизаме заедно с тях в час по философия с помощта на Роман Сушков. Привет от един от коридорите на математическата гимназия в Русе. Ние влизаме в класната стая на 11-ти Г, който е под карантина. Ето, тази гледка за мен е поне доста тъжна. Аз се надявам да не продължава много това, но ние нямаме избор. Сега сме в част по гражданско образование заедно с госпожа Миглена Дамянова. А първият въпрос, доколкото знам, ще е свързан с някакви философски аспекти и COVID-19. Здравейте, госпожо Дамянова. Здравейте. Въпросът ми към 11-ти Г клас днес е най-голямото предизвикателство. Днес е COVID-19. Уважаеми ученици, какво за вас е това предизвикателство? Краси, заповядай, Красимир. Благодаря. За мен най-важното е да се запазят нормалните човешки отношения и да се запази социализирането, защото с резките промени настъпват и много затруднения в комуникацията на хората и се ограничава и това може да промени начина изобщо на общуване на човек. Добре, благодаря. Благодаря ти много. Моля още някой от вас да вземе отношение по въпроса, с който започваме днес. Божидар? Да, заповядай. Благодаря. Според мен конкретно в сферата на образованието едно от най-нежите сме в карантина и когато се върнем в присъствена форма на обучение, ще ни бъде трудно да наваксаме сред другите класове. Окей. Добре. Много ви благодаря. Добре, госпожо Дамянова. А вие как бихте коментирали пък техни коментари? Децата бяха достатъчно искрени днес и сега, както винаги пред
в час. Абсолютно съм солидарна с техните мнения. Трудничко е наистина асинхронното обучение. Сами видяхте и проблемите, които може да създаде дистанционната форма на обучение. Така... Казахте асинхронно, има и синхронно. Просто за хората разликата между двете. Асинхронното обучение включва и възможността да изпращаме материали на учениците под форма на Word документ, под форма на екселски таблици и така. Всъщност другата форма е когато ние директно дистанционно провеждаме своя час с учениците. Това, което всъщност видяхме за кратко. Ами, успешно ви пожелавам да продължите този час. Завършваме така. Аз се надявам, че това нещо ще свърши по-бързо. Напомням само, че в съседна Румъния вече над 300 училища са изцяло затворили, са минали на дистанционна форма на обучение. Дали сме готови за това? Надявам се да не се налага да проверяваме. Вие сте с България в 60 минути. Затваряме темата COVID-19. Ето какво още ще видите до 6. Колко е вкусен ръчно направеният сладолед? Какво има в една вехтошарница? И как са мечките в Белица? Сега към село Велислав, община Сунгурларе, област Бургас. Не е забавно повода, защото има воден режим, който мъчи хората там. Близо месец те са без вода, а чешмите им потичат веднъж седмично, и то не всички. Давид Сокнаров разказва за неволята им. Намирам се пред кметството на село Велислав. Тук отпред е поставена отскоро и 4 кубикова водоноска, откъдето хората могат да си наливат вода. Чешмите в селото пресъхват преди месец. Как живеят хората тук, особено в условията на пандемия? Вижте. 80-годишната Донка чува, че в центъра на селото вече има цистерна с вода и с две 11-литрови туби от горния край на Велислав дошла, за да си напълни. Не помни през живота си подобна водна криза. Без вода какво? Не можеш да се сглътваш, не можеш да се стериш. Трудно. Много лошо. И как живеете сега без вода? Ами как живеем? Та една от това ми е долна майра с моите родители. Та ще се взема други от друго място, други отиват, който имам мъжа, аз съм сама. Отиват мъжите, с колите, взема и той. В село Велислав живеят около 150 човека. Проблеми с водата имат от години след старт на проект за нов водопровод, който обаче прекъсва по средата поради липса на средства. Така горната част на селото се оказва без вода, тъй като не може да функционира едновременно и стария, и новия водопровод. В момента пълним някъде 8, 10 до 12 кубика на ден от наш източник, който е в Балкана. И в седмицата имаме веднъж вода. Във всеки понеделник пускаме вода. Тя обикновено е около 80 кубика за цялото село. И за около 4-5 часа водата свършва. Преди около месец пресъхва и един от основните източници за вода на селото – река Лудакамчия. Сега в реката почти няма и спомен за вода, а в нея се разхождат единствено овце. Въпреки режима, чешмите на това семейство не са текли след пресъхването. Я да видим сега, има ли вода? А, няма вода. Еми ходим в съседните села, където има дълбоки сондажи – Манолич или село Есен. На по 6-7 км всеки ден с колата. Пълним тубите, носим за туалетни, за миене, за пиене не става. Купуваме. Хората в селото казват, че заради липсата на вода са поставени в риск, тъй като са лишени от елементарни хигиени условия, особено по време на пандемия. Колкото ракия имаше по-силна, с ние са мажа ръците и ти гледай какви са. Виж ги. Те не са видели сапуна с едно канче да таковам. Маски да носим, пък вода нямаме. В едни туби тя зеленесва. На седмия ден.
В община Сунгурларен режим са общо 23 села, но в повечето има бити сонди, откъдето се стъпдяват. Във Велислав такава няма, проблемът се обострил и заради сушата. За да има вода, варианта е един в момента, да завали дъжд, да дойде реката и да напълним кладеница и оттам водоемите. Другия вариант е да бием сонда, обещал ни доктор Кенов, кмет на община Сунгурларе, че ще се бие сонда, но точно кога ще стане, аз не мога да кажа. В телефонен разговор кметът на община Сунгурларе увери, че от тази седмица започват проучвания къде да бъде бита сонда и обеща в най-скоро време проблемът с водната криза да бъде решен. Като гледа такива сюжети, човек да се чуди в коя България живеем, съвременна или България от преди 50-60 години. Днес ще ви срещнем с едно семейство от Варна, което е приело за лична кауза да отстоява правата на децата с синдрома на Даун. Силвена Христова и Красимир Ламбов са създали фондация, чрез която подкрепят повече от 50 деца с тази аномалия. Как? Осигуряват им различни терапии и летни лагери. Вижте повече. Красимир и Силвена научава, че има дете с синдром на Даун няколко минути след раждането му. Първата информация, която получихме, беше от лекаря и тя беше, че живота ни ще бъде ад и по-добре да изоставим дъщеря си. Семейството не открива актуална информация за синдром на Даун в интернет. Започва да пуска видеоклипове с предизвикателствата, които му отправя тяхната слънчева Микаела. Кон! Браво! Ето една дълга дума сега. Морска звезда. Това е така нареченото глобално четене чрез визуално запомнене. Микайлка вече знае около 100 думи, а сричките те първа започваме да ги учим. Никак не е лесно, но тя полага страшно много усилия, много старание. Близо 2 години фондацията на Силвена и Красимир «Живот с синдром на Даун» се бори за промяна на текст в учебника по биология за 10-ти клас, в който тази генетична аномалия е описана като болест, с която децата не живеят дълго. Разбраха необходимостта от промяна и сме много удовлетворени от това, което пише в учебниците. За да могат да подпомогнат дейностите на фондацията си «Живот с синдром на Даун», родителите на Микаела събират пари и от дарители, и от продажбата на различни артикули. Изнори си! Най-слънчевите, най-усмихнатите, най-милите и невинните дечица са тези с синдрома на Даун. Не искам, разбира се, да омаловажавам и да изолирам другите деца, но скандалното и жалкото е, че в България днешно време все още в родините домове се чуват такива съвети в кавички от персонала, от лекари, от медицински персонал. Оставете детето си, защото е с увреждане или защото е с аномалия в случая. В момента Силвена и Красимир се борят за промяна на наредба, която ощетява децата с синдром на Даун. Повече ще научим сега от Силвия Русанова, която гостува на семейството. Силви, здравей! Здравейте, ние сме в дома на Силвена Христова и Красимир Ламбов. Да, тук сме заради тяхната нова кауза. Те се борят срещу една наредба и по-скоро за промяна на тази наредба. Това е наредбата за медицинска експертиза в раздел генетични аномалии, където е вписано, че при посещение в телкомисия процента на инвалидност на деца с синдром на Даун намалява след 3 годишна възраст. Какво означава това? Какво следва от това? Сега ще ни каже Силвена. За съжаление, Красимир не може да бъде с нас в този момент. Силвена, нека да обясним какво означава намаляването на процента инвалидност. Намаляването на процента е ощетяване за децата с синдром на Даун. Означава, че те губят подкрепа от държавата, губят и тези финансови средства от 350 лева, с които могат да, така, да поддържат своето развитие. Изключително притеснени сме ние родителите, защото на нас не се налага на всеки една, две или три години да доказваме всъщност, че децата ни са с синдром на Даун. А тази диагноза, тя предполага грижа за цял живот. От самото раждане за цял живот. Нека да кажем какви средства са необходими за едно такова дете с синдром на Даун за терапия и други неща, които са му необходими. За да може наистина да се развива едно дете с синдром на Даун, са необходими много средства, поне 4 цифра на сума.
ако искаме, разбира се, да развие потенциала си. Говорим за различни терапии при психолог, логопед, физиотерапия, разбира се, може и допълнителни дейности, плуване, музикотерапия, арт-терапия, танци, зумба, всичко, което така може да подпомогне развитието на децата с синдром на Даун, е много полезно и има своето отражение. Всъщност фондацията на Силвена и Краси «Живот със синдром на Даун» има свое становище по тази наредба. Какво е вашето становище и каква промяна вие искате? Ние настояваме децата с синдром на Даун да получават минимум 50% заради диагнозата, защото, както казах, тя е за цял живот. И оттам нататък вече процента да расте според това дали дадено дете има допълнителни придружаващи проблеми и според здравословното състояние. Това становище вече е достигнало до много институции, това отворено писмо. Отговорите, от където сте получили, удовлетворяват ли ви? Не, изобщо не ни удовлетворяват. За съжаление, те са формални, незадоволителни и не даващи решение на нашия проблем. Искаме промяна тук и сега. Нямат време децата ни да чакат. Органът, който е отговорен за това дали ще има промяна или не, е Министерството на здравеопазването. Една обаче новина от днес, буквално преди няколко часа, е едно обаждане от Министерството на труда и социалната политика, което ни кани на среща. Инициатора е министър Сачева и всъщност тя ще обедини всички заинтересовани страни. С нетърпение във вторник на 29 септември очакваме да видим всъщност какъв е тяхният отговор и на живо. Ако не ви удовлетворява и този отговор, какво следва, какво ще направи? Ние сме изключително амбицирани да случим тази промяна, защото е крайно належаща и, както казах, ощетява и семействата, и децата. Ние искаме една независимост и самостоятелност за тях, а това може да се постигне чрез инвестиция в тяхното развитие. Ние ще се борим до край и най-вероятно по съдебен път, така че предстои да видим какъв ще е нашият път. Пожелаваме ви успехи в тази ваша нова кауза. Нека да кажем и как се живее с едно такова дете с синдром на Даун. Как се живее? Живее се с много усмивка и с много любов. И да, ние искаме тази промяна, за да можем да сме по-спокойни, за да можем да дадем наистина това, от което имат нужда децата. Децата с синдром на Даун наистина са много обичливи. На ден могат да ти кажат по 100 пъти, че те обичат, да те прегърнат. Изключително натоварено е ежедневието. Всеки един ден е предизвикателство наистина и ние искаме тези предизвикателства с помощта на държавата поне малко да ги намалим, за да можем спокойно да се грижим за децата си. В крайна сметка ние не трябва да сме един срещу друг, държавата и родителите, и ние трябва да гледаме в посока на децата, на тяхното бъдеще и развитието в България. Благодаря ти, Силвена. Да се надяваме, че институциите ще заработят синхрон и то в полза за децата в неравностойно положение. Надяваме се наистина, Силви. Благодаря ти за това пряко включване и за тази история. Както обичам доказвам, степента на цивилизованост на дадено общество зависи от отношението на това общество към най-слабите му членове. Кратко, точно и ясно. Стигнахме до страницата ни във Фейсбук. България в 60 минути. Има такава. И има хора, които се е харесали и последвали. Ако не сте сред тях, а значи не сте в крак с модата. Съжалявам да ви го кажа. Бива ли да изоставате? Иначе там може да намерите снимки, видеа. Преди малко публикувах една снимка 5 минути преди началото на предаването. И може да оставите свои снимки и видеа, съответно. Може да подадете сигнал, предложение и желание. На тези, които са писали, благодаря за милите думи. А ако имате намерение да пишете обиди, не влизайте там, не ги толерираме, ще ги изтрия лично аз. Вие гледате България в 60 минути. Продължаваме след малко. Чакайте ни! Ето ни обратно в студиото, сега към Пловдив, едно от местата, които напоследък са силно предпочитани за развитието на малък семеен бизнес, така поне твърди репортерът ни Ники Решинов.
То е ясно, разбира се, че ще твърди така, нали? Той е пловдивчанин. Значи ще кажете, че в Пловдив небето е най-синьо и тревата е най-зелена. Така ще каже той, ако го питаме. Но да оставим това, защото Ники ни води в малка семейна фабрика за шоколад. Собственикът е французин и заедно с съпругата му правят шоколад само от натурални съставки. Задължително на музикален фон. Дайте да видим. Здравейте! Според някои учени и изследователи най-подходящото време за консумация на шоколад е точно между 5 и 6 вечерта, когато си тръгваме от работа и се настройваме за вечерните емоции и преживявания. Ето сега показвам ви истински какаови зърна. Повече за шоколада ще ни каже Венсан Гайо, един французин, който живее и твори шоколад в България, защото правенето на шоколад си е истинско творение. Много малко хора знаят всъщност откъде идва шоколада, как се прави шоколада. Повечето хора обичат шоколад, без да знаят какво консумират. Ние преди доста години вече открихме какво е какаото, какво означава това растение, защо е богатство какаото. Почнахме да се интересуваме в шоколада, в какаото, да експериментираме и в един момент това нещо взе толкова много място в нашия живот, че се превърна в професионално занимание. То е много стара храна, която е много специална, защото се е родила при олмеките, още преди астеките или майите, и било това, което хората са нарекли храната на боговете. И цялото това нещо, че в Мексико се е родило, че е при толкова време и че има нещо духовно в това какво е шоколада, показва колко внимателно ние трябва да действаме, когато се занимаваме с шоколада. Венсан, кажете ни набързо как да разпознаваме качествения шоколад, за да не се налага постоянно да броим калории и така нататък. Примерно в нашите натурални шоколади ще намерете две съставки и половина, бих казал. Това са какаови зърна, нерафинирана тръстикова захар и малко какаово масло, да е по-приятен. Ако гледате индустриалните шоколади, за да се спести пари, време и много главоболие, хората смесват и най-различни други съставки, които правят шоколада неполезен всъщност. Колкото по-малко съставки, толкова по-добре. Виждате тук на масата какви шоколадови изкушения, уважаеми зрители, има розов шоколад, изненадващ син за мен шоколад. Малко по-късно ще ви покажем, специално с зрителите на България в 60 минути, една страхотна рецепта как да си направите шоколад. Очаквайте ни! Подозирам, че Ники Решинов е опитал доста от този гурме шоколад. Ние продължаваме нататък. Есента е време за прибиране на реколтата и ремонт на покриви, например. И точно за това от полицията предупреждават. По това време на годината зачестяват и опитите за измами от мними майстори, които предлагат примамливи оферти за ремонт на доста ниски и съвсем нереалистични цени. Това провокира Калчо Петков да се качи на един покрив, не заради гледката, макар че и тя си струва, а за да ни покаже как се поставя покривна изолация и да даде идея как да се предпазим от измами. Калчо, здравей! Виждам, че си изключително елегантен. Нима ни съветваш така да ремонтираме покрив? Благодаря ти, Мариана. И искам да те попитам. Разбрах нещо Мариана, много... Мариана, ние сме на блок Бабуна планина. А, да. Нещо много странно. Да. Разбрах, че в Русе по-високите блокове си имат имена. Отговаря ли това на действителността? И ако е така, как се казва твоя блок? Точно така. Точно така. В Русе има над 1000 блока. 80% от тях носят имена. Ние сме на блок Бабуна планина, около нас е Руй планина, блок Петър Караминчев. Само да ти кажа, че имаме 8 блока с имена Ленин. Имаме блок 3 март, блок 9 септември, блок Щастие, блок с бъднати мечти. Най-интересното е, че си имаме и блок Винпром. Ама на какво се дължи това? Твоя страна е от нашата многобройна аудитория. Някой път ще ви разкажа. А, добре. Никой не може да ни каже. За ориентир, например. Да. Най-интересното е, че може би предполагат, че когато архитектът е решил да прави някой блок, той го е именувал, както се казва, с някакво име и така е останало в историята. Но ще се разровим в този случай и ще го покажем на нашите зрители. Но ние сме тук да си говорим за нещо друго, а именно за покривните изолации и за измамите, които стават особено сега с изолации на покриви. При това искам да ви запозная с господин Наско и господин Върбан, хора изключително компетентни в изолацията, хора-новатори в своята работа.
еколози и хуманисти. Правилно чухте, еколози и хуманисти, защото когато са на покрива, те намират... Само малко по-насам, че ме е страх, като си даваме много назад. Да не знаем да отлетим като гълъбици. Разбира се, не ви ли е страх от високо? Не, свикнал съм на високо, работя спокойно, няма проблем. Добре, вие ми казахте, че спасявате много птици и много гнезда тук. Как има, спасяваме ги, слагаме ги вътре, да не стане някой бела с тях, защото те имат душичка, те да живеят. Защото не е хубаво да ги фърлим. Не е хубаво. Да. Господин Върбан, вие внасяте ли някакви нови технологии във вашата работа? Да, да. Какво се състои вашето новаторство в изолацията, например? Ами, състои се, че трябва да се работи първо качествено, съвестно. Когато на един покрив се качиш, първо се почиства покрива, изкъртва се покрива, нали, старата изолация, прави се ето това, което се казва грунт, черното, и след това се слага ето този плат. Да. Господин Върбан, много измамници в този бизнес, бе? Не ги знам, не ме интересува нищо. Не е хубаво да се измамят хората, да се работи както се трябва, качествено. Да се работи в нормалното, не е хубаво. Добре, това не е приятно. Не, сега покажете как става изолацията. Аз искам само да ви запозная с така наречения инвеститорски контрол или входен контрол, който е в лицето на господин Киро и на господин Теодор. Здравейте, момчета. Качествено ли работят? Абсолютно. Смятам, че работят качествено и чисто, най-важното. Преди това обаче казахте, че много други са ви предлагали ефтина работа тук. Ефтиното май не бъде качество. Аз съм бивш касиер на входа и съм имал няколко предложения за ефтина поправка, ремонт на покрива, което предизвиква много съмнения и съм ги отхвърлял преди 2-3 години. Господин Теодор, вие сте живата съвест на входа. Както ми казаха, държите всяко ъгълче да е изправно, всичко да е наред. Справят ли се? За сега да, всичко е наред. Надяваме се вече след гаранцията да не се налага да използваме рекламация. Да, защото... да не остане едно лошо чувство. Да, за момента работят добре момчета с качествени материали, така че така, се надяваме. Ето го тук и господин Цонев. Господин Цонев, елате тук да видим как работят хората. Вие сте домоуправител. Искате някакви промени в етажната собственост, защото примерно сега тук 10 души се съгласяват да направят покрива, 20 не искат. Обзето обичайните проблеми. Някой иска, някой не иска. Първите етажи казват на нас не тече, последните етажи казват на нас не тече. Обжето с новите промени нещата ще случат доста по-добра насока. Това е. Как да се предпазят хората от измамници? Кого да търсят? Домоуправители или случайни хора и обяви? Обжето рекламите, които се предлагат за ефтина цена, има ли ефтина цена, има проблеми? Обжето всичко тръгва там. Значи видите ли ефтина цена, гаранция, проблеми. Със сигурност проблеми. Има много хора, които искат да боядисват ходове, да правят някаква така други ремонти. Пак само измамници, бе. Значи през годините още доста се понапарихме и ние с такива неща. И тук последните няколко години общото ползваме само проверени хора и фирми и за сега нямаме проблеми. Така, сега, Мариана, само да ти покажа, че аз също съм специалист в изолацията. Господин Наско, вие казвате, че така трябва да си бута с крак и да липя, така ли? Така. Да хвърля микрофона и да работя. Казвате, че има пари в този бизнес. Абсолютно. Има, да. Така, ето новата ми професия изолация на покриви, Мариана. Как специалист по изолацията? Ти си се барнал, както казват хората, като за сватба. Отгоре до долу. Как ще ми се хвалиш, че си специалист по изолацията? Ами човек трябва да уважава и изолацията. Гледах да бъда с цвета на изолацията. Затова сложих този цвят. О, това обяснява и оправдава всичко, разбира се. Приех. Много народ си събрал на този бабуна блок ли беше? Как го нарече в началото? Хайде, момчета. Бабуна блок. Хайде, момчета. Продължават работата там. Чакаме с интерес историята на Каучо за това, за имената на блоковете в Руса и как всеки, почти всички блокове там си имат имена. Сега слизаме на земята и право към Кочериново. Това е само на няколко километра от Рилския манастир. Мястото, където ви водим, е истинска атракция, защото пази над 30 000 експонати от бита на българина. Това са предмети, свързани с няколко войни и много вещи от социализма. Няма такса вход, но собственикът разчита всеки посетител да остави колкото може. Ирина Николова ще ни покаже. Тук
тук са събрани най-различни експонати, които пазят миналото на българина 150 години назад. Собственикът на този шедьовър е Валентин Балабанов, или както е по-известен Били. Преди няколко години, през 94-та година, той закупува тази част от бившето ТКЗС, което превръща в свой дом и място, в което ще съхранява всички свои експонати, които е събрал през годините. Тук могат да бъдат видяни наистина най-различни неща. От автомобили, които са били изключително търсени и желани за времето си, така и най-различни табели, които са свързани с социализма у нас. Ето една, например, интересна табела. Един допуснат брак е беда за целия колектив. Могат да бъдат видяни и ето такива телефонни кабини от миналото, които са с шайба и които обаче надали някой от младото поколение днес знае как точно се използват. Наистина уникални експонати могат да бъдат намерени тук. Те са свързани както с селскостопанството, което се е развивало преди години доста така силно у нас, така и с най-различни неща. Влизайки обаче още през вратата, първото нещо, което виждат посетителите тук, е този бюст-паметник на Сталин, позициониран в автомобил, произведен в Западна Германия. Защо обаче той е поставен тук? Ще ни разкаже самият Били, при който ние сега отиваме и ще ви заведем с операторът Методи Стоилков. Били, здравей! Защо посрещаш посетителите в вехтошарник Шедьовъра точно с Сталин на входа, поставен в този автомобил, произведен в Западна Германия? Едва ли е някаква обмислена предварително историята? Просто там съм го поставил. Получава се някакъв шарж, малък такъв грубо копаче на фашизма в автомобила, който възражда в определена степен немската, германската икономика. Откъде намираш всички тези експонати? Част са дарения на базата на хора, които са се впечатлили от идеята, а повечето са такива търсене, обикаляне в цялата страна, вторични суровини, отпадъци, стари къщи. Ти живееш тук, превърнал си това място в един доста пъстър и шарен свят. Как се чувстваш? Еми, след като живея тук и се препитавам под някаква форма, се чувствам добре. Имаш изключително много неща, свързани с бита на хората. Има носи от различни региони на страната. Имаш обаче и доста неща, свързани с социализма и въобще за живота на българина след 9 септември. Интересува ли ги хората, като идват? Идват изключително много хора при теб. Да, разбира се, че ги интересува, ги впечатляват се, навяват им спомени. Но тук нещата аз ги събирам не по политически признак, а по времеви. Колкото по-стари са, за мен са толкова по-ценни, защото си изчезващи тези вещи предмети. Но в голямата си част това са битови предмети, свързани с бита на българина в миналото там. Имаш и един изключително интересен файтон. Разкажи ни историята за него. А файтона с някакви опити там да го реставрирам вече от 15 години, а историята или по-скоро легендата за първия притежател на този файтон е, че от началото на миналия век е бил собственост на пловдивския владика. Поне такава история върви с него. Файтона австрийски не е нещо, Бог знае каква реликва, но е от старите файтони. И аз го реставрирам в момента с изключително бавни темпове. Много ти благодаря. Ние ще продължим да разхождаме с моя оператор нашите зрители. Ето тук може да покажем най-различни котлета, които са били използвани в миналото. Как стоят и тези звънци, които сега ще проверя. Както виждате, продължават да са звучни, въпреки че са доста ръждясали. Били сам реставрира всичко, което може. Тук продължава да има подредени доста интересни табели. Ритмичното изпълнение на плана е дълг на всеки служител и работник. Както виждате, продължава да... тук може да видите, Били е подредил доста добре и най-различни глинени съдове. Ето тук мога да ви покажа нещо интересно и така емблематично. Точно до Сталин е позициониран и един на самовар. Руски. Отново продължаваме насам. Най-различни шевни машини, мотопеди. Въобще неща, които са влизали наистина много в употребата на българина, както и най-различни отоплителни уреди. Тук може да бъдат разгледани, да бъдат видяни различни седла и въобще неща, които са влизали в употреба на българина в селското стопанство. Има най-различни портрети и на Тодор Живков, и на Георги Димитров. А тук, в тази зала, има
доста интересна колекция от стари телевизори и от стари радиа, както и различни мотопеди. Аз ще се опитам дори да подкарам един от тях. За сега ви казвам довиждане. Заровихме се с Ирина в Вехтуриите, където без съмнение има много любопитни, интересни неща, останали от миналото. Оставаме в този район, на югозападния, защото се отправяме към прословутия парк на танцуващите мечки Кребелица, създаден да приюти тормозени животни. Изграден е благодарение на фондациите 4 лапи и Бриджит Бардо и на община Белица, която предоставя терена. А той се простира на 12 хектара на над 1200 метра надморска височина. В проекта участват световни специалисти, които се занимават с изучаване на поведението на кафявата мечка. Днес в парка в Белица живеят 20 мечки. Ето какво засне Деси Малинова там. Малко информация за това как да стигнете до парка за танцуващи мечки. Той се намира на около 170 км от столицата, посока Велинград, близо до град Разлог. Веднага, щом като пристигнете в парка, ще бъдете очаровани от невероятната гледка, която се отваря. Широколистна и иголистна гора в едно множество кътчета, които са създадени специално за самите мечки, така че да се почувстват максимално близко до своята естествена среда. Има създадени изкуствени тунели, барло, и езера за самите мечки. А как се чувстват те или поне част от тях, от обитателите? Да напомня на зрителите, това са част от танцуващите мечки, които много години наред са обикаляли из различни събори и панери, за да забавляват хората. Та как се чувстват сега, тук, в естествената им среда, ще ни разкаже директора на парка Димитър Иванов. Здравейте! Здравейте! Ние се намираме в непосредствена близост на една ръка, разстояние буквално до кой? Кой е този обитател? Веско, парк за танцуващи мечки, наистина дава възможност да се наблюдава в почти естествена среда, кафява мечка от изключително близко разстояние, като има само една мрежа между нас, въпреки че сигурността е на 100%. Веско, той дойде тази края на миналата година от зоологическа градина, не е танцуваща мечка. В момента върти тук, в точно това место, защото от другата страна, допреди малко му обръща внимание една женска мечка Мима, която пък е бивша танцуваща мечка. Да, вие имате и възможността да бъдете с тях ежедневно, постоянно, така че може да наблюдавате и техните различни характери, предполагам. Да, в парка в момента има 20 мечки, това означава, че има и 20 различни характера. Мечките са така, може и са ви малко с хората, въпреки са доста различни. Всяка мечка, зависимост какъв живот е имала, съответно с по-различен характер. Нашите посетители също могат да забележат още с влизането си вътре, съответно всяка една мечка или поне по-голяма част от тях. Какво можем да кажем за самите обитатели? Те спокойно могат да се разходят, да се приготвят. Всъщност, приготвят ли се вече за зимен сън? Вече започна приготвянето за зимен сън. Обособили са горе-долу регионите, кога къде ще спи. Доста от тях си изкопаха и сами барлоги. Съответно, от нас в страна ще трябва да им помогнем на тези, които все още не са ориентирани достатъчно добре, като подготвим изкуствените зимни барлоги за тях и да се надяваме, че към края на годината ще заспат всички. Но все още посетителите спокойно могат да дойдат и да ги наблюдават. Всъщност сега сте с малко променено работно време. Кога работи парка? Паркът работи от 12 до 6 всеки ден до краят на декември, но вече октомври, ноември месец, съответно повечето обитатели вече спят. Или поне са се прибрали по барлогите. Благодаря ви. Значи имате възможност все още да дойдете, има какво да видите, има как да се насладите на самите мечки. Трябва да ви кажа, че има как да се насладите. Мой оператор Митко Балджиев ще ви покаже една невероятна панорамна гледка или по-скоро мястото, откъдето може да видите тази панорамна гледка към мечките и към техното местообитание. Една важна информация. Всички, които искат да посетят парка, могат да го направят срещу 6 лева за възрастни, 3 лева пък е цената за децата, а до 7 години напълно безплатно. Има още време преди мечките да заспят. И сега към Пловдив и обещаната от Ники Ришинов рецепта за шоколад. Понеже на една жена шоколадът никога не изстига, затова наистина преди да се разделим, предлагам отново да се пренесем там, в малката шоколадова фабрика, където ни доведе по-рано колегата. Той е понаучил някои от тънкостите и ще покаже и на нас.
Здравейте отново, както може да видите, аз се намирам в царството на шоколада. Телевизията е модерна медия, но за съжаление все още не чак толкова, че да може да предава и аромати. Такава огромна доза ендорфин, такъв аромат се носи тук. Представям си само каква енергия човек придобива. Бързам обаче да си оползотворя моята енергия и да се включа в правенето на едни страхотни домашни шоколадови медальони. А французинът Венсан Гайо е наш домакин и ще ни помогне за това. Предполагам бърза рецепта. Сега ще покажем на нашите зрители. Да, точно така. Това, което ще направим сега е нещо, което всеки може да направи вкъщи с какъвто иска шоколад. Лесно, ефектно. Ако имате гости, които идват до вечера непредвидени, може да го направите много лесно, бързо. Вместо да отваряте една кутия гадни бомбони, да имате нещо много по-лично да предлагате на гостите. Ами да се захванем, какво всъщност сега ще ни трябва като съставки и продукти? Главната съставка, която ще ни трябва, ще е шоколада. Разбира се, може да изберете какъвто искате шоколад. Първата стъпка ще е да го разтопите. Сега имаме шанса, че при нас вече е разтопен, така че много по-бързо ще стане. В домашни условия много е важно да гледате температурата, на която ще разтопите шоколада. Никога не трябва да минете над 50 градуса, защото ще има риск да разварите шоколада. Медальончетата са много лесни. Събирате няколко украси, вкусове, които ще искате да ползвате. Ще вземете шоколада, който е вече разтопен, и ще си направите едни малки така кръгчета. Така. Не е много голям проблем, ако има между тях. Те ще се разделят след това. Така. Ние избрахме черен шоколад, разбира се, защото е най-вкусен, най-здравословен. Защото много хора, които чуват за истински шоколад, мислят за черния шоколад. Сега обаче ще ми трябва помощник и да покажем, че всеки може да направи такива медальончета вкъщи. Това, което ще направим, ще ги така вибрираме малко. Ще изберете каквато искате и украса. Богата палитра има чия, червена боровинка, кокос, осам. Малко чия ще ползвам аз. Малко златист цвят с тези стафиди. И мисля, че това става вече нещо прекрасно. Наистина страхотно. Аз си падам много по кокоса, между другото. Ето, почваме така да правим. Хубавото с тази рецепта е, че всеки ще направи нещо много лично, което ще изглежда много добре. Може да комбинирате вкусове, цветове, да направите нещо наистина много лично, с много малко усилие. Венсан, иначе колко време ни отнема да разтопим шоколада, когато нямаме такъв готов, както ние в случая? За 5 минути, ако гледате внимателно на водна баня, да не го топлите прекалено много, за 5 минути ще е течен достатъчно, за да се ползва по този начин. Сега, след като сме украсили нашите медальони, какво се случва с тях? Бързо, след като сме ги украсили, да ги приберем в хладилника, където ще ги държим докато стягат. Те ще станат твърди, ще се отлепят от тази хартия за печене и ще може да ги презентираме по някакъв интересен начин. А колко време ще стягат? От 5 до 10 минути в обикновен хладилник. Добре, трябва да стегнат нашите медальони. Имаме нужда от малко време. От Венсан разбрах, че вече са готови и можем да ви ги покажем, че дори да ги опитаме за вас. Нали така? Точно така. Сега ще ги видим. Ще видим какво сме творили. Вижте какви красоти, какви вкусоти. Истинско произведение на изкуството. Точно така. А пак да повторим, че това за 5 минути сме го направили с нещо, което е много лично, много красиво и ще се ви представи много добре на масата с изненадващите гости. Венсан, в началото на нашия разговор казах, че за мен по всяко време човек може да си хапва шоколад, стига да внимава с дозите, но кажете вие като специалист, кога е най-удачното време да похапваме шоколад или пък да приключим с шоколада за деня? Значи, това, което бих препоръчал, това, което практикувам аз, е, че консумирам или какао, или шоколад сутрин, защото ми дава енергията да почвам деня. Но и през целия ден ям, трябва просто да не се минава границата на 20-25 грама на ден. И все пак след 6 часа вечерта е хубаво да не се консумира много черен шоколад, защото то възбужда малко като кафето и може да ви прече да спите.
Ами, това е. Бяхме в царството на шоколада, на ендорфина и на добрата енергия. Толкова за сега от мен, а който иска да хапва шоколад, да побърза преди 18, че след това може и да не спим. Още минутка, две имате да хапнете шоколад. Ако следвате съветите на французина Венсан Гайо, аз лично записах тази рецепта, макар че тя е съвсем простичка. И ще я публикувам, ще споделя с вас след това на Facebook страницата на предаването, както и снимки от тези прекрасни медальони. Както каза французинът Венсан Гайо, вместо да сервирате някакви гадни бомбони на гостите си, направете тези френски медальони. Очарователно. На Ники му беше много добре, както виждате. Седмицата в Пловдив учен и видно за него започва грандиозно. Дано за всеки от нас тя да е ползотворна и приятна. Такива бяха нашите 60 минути от България.